Разбирането за закона за привличането и осъзнаването на зависимостта между онова, което мислиш и чувстваш, и онова, което се проявява в живота ти, ще те накара да бъдеш по-осъзнат за влиянието на собствените ти мисли. Ще започнеш да забелязваш, че мислите ти могат да бъдат повлияни от нещата, които четеш или гледаш по телевизията, или чуваш и виждаш в живота на другите около теб. Благодарение на закона за привличането тези мисли стават все по-големи и по-силни вследствие на вниманието, което им обръщаш. Когато видиш този ефект, ще почувстваш в себе си желание да насочиш мислите си повече към нещата, които искаш да преживееш. Защото каквато и да е мисълта, върху която си съсредоточен в момента, и откъдето и да е дошла тя, докато я мислиш, законът за привличането действа върху нея и започва да ти предлага още мисли, разговори и преживявания, сходни с нея. Мощният и неизменен закон за привличането откликва на всичко в тази вибрационна вселена, събира хората, чието вибрации съвпадат, ситуациите, чието вибрации съвпадат и мислите, чието ситуации съвпадат. Всъщност, всичко в живота ти, от начина, по който мислите преминават през ума ти, до хората, с които се срещаш в градския транспорт, е такова, каквото е, благодарение на закона за привличането.